Добър вечер. Започва централната емисия новини на Евронюс България. Ето и акцентите. Президентът Румен Радев наложи вето върху предоставянето на бронирана техника на Украина. Не закъсняха първите политически коментари. Поскъпването на природния газ у нас няма да бъде драстично, увериха от Българската газова асоциация. Израелската армия действа срещу екстремистите във всички части на ивицата Газа. Президентът Румен Радев наложи вето върху предоставянето на бронирана техника на Украина. В мотивите е отбелязано, че народните представители не са били достатъчно запознати с конкретните параметри на дарението, което ги поставя в невъзможност обективно да преценят дали техниката е с отпаднала необходимост. Според държавния глава, предоставената на Украина бронирана високопроходима транспортна техника би могла да се ползва при охраната на българската граница и за оказване на помощ на населението при бедствия и аварии, включително в труднодостъпни зони. В мотивите си президентът заявява, цитирам: «Воден съм от убеждението, че сигурността, здравето и животът на българските граждани следва да бъдат първостепенен приоритет. Пресни са примерите от наводненията в Карлово и Царево, когато Министерството на вътрешните работи отново разчиташе на способностите на българската армия, за да изпълни своевременно и ефективно законово установените си мисия. Случаите, когато службите за защита на населението ще се сблъскват с подобни предизвикателства, ще зачестяват и това налага укрепването, а не отслабването им, е позицията на държавния глава». Политическите реакции не закъсняха. Според управляващите, промяна в позицията на парламентарното мнозинство няма да има, а опозицията застана за Румен Радев. Добър вечер! Скоро, след като стана ясно, че държавният глава Румен Радев връща обратно в пленарната зала за обсъждане законът, с който България ратифицира споразумението, с което изпраща в военни бронирани машини на Украина, последваха и политическите реакции. От Министерския съвет бяха категорични, че президентът няма мотиви за налагането на това вето и то ще отпадне в пленарната зала. Представители на управляващото политическо мнозинство пък коментираха, че с налагането на това вето държавният глава преследва свои политически цели. Според други политически лидери, като Делян Пеевски, пък това действие на Радев трябва да мобилизира евроатлантическото мнозинство у нас. Опозицията в лицето на БСП пък подкрепи действията на държавния глава и заяви, че ще го подкрепи и в пленарната зала. Още от политическите реакции да видим сега. Кратко и категорично премиерът Денков обяви: това вето ще бъде преодоляно веднага. Че въпрос на време президентското вето да бъде преодоляно, смятат и вицепремиерът Мария Габриел и председателя на Народното събрание Росен Желязков. Ако този дебат ще доведе до това отново да бъде успокоена България и гражданите за отпадналата необходимост и много ясно да заявим своята позиция на солидарност с Украина, мисля, че просто е на въпрос на време. Позицията на президента не е изненадваща. Както знаете, българската конституция ясно дефинира целите на външната политика и една от тези цели е установяване на справедлив международен ред. Така че позицията на България за войната в Украина е последователна и има необходимото мнозинство, което ще преодолее ветото на президента. Според Ивайло Мирчев, един от носителите на предложението за военната помощ, аргументите на президента за ветото не отговарят на истината. Политическо лицемерие на президента, с което очевидно той иска първо да засвидетелства вярност към Митрофанова от една страна и втора да генерира някоя енергия за собствения му политически проект. В писмена позиция лидерът на ДПС Делян Пеевски също беше категоричен. Решението на президента е срамно. След това решение е още по-категорично ясно колко е важно за България да има евроатлантическо парламентарно мнозинство и подкрепено от него евроатлантическо правителство. Подкрепа за решението си Румен Радев получи от БСП. Така че смятаме, че ветото е правилно и ние ще го подкрепим. Това е наша позиция от самото начало и така ще бъде добре. От управляващото мнозинство обявиха, че до края на седмицата ще преодолеят президентското вето в пленарната зала. За Евронюс България, Камелия Колева. Иначе сега предстои споразумението първо да бъде разгледано отново в ресорната военна комисия, след това да мине и в пленарната зала. Припомням, че то беше предложение на Продължаваме промяната Демократична България и беше подкрепено от ГЕРБ-СДС и от ДПС.
Поскъпването на природния газ у нас няма да бъде драстично. Това увери в Добро утро Европа Пламен Павлов, председател на Българската газова асоциация. Потреблението в България спада постоянно през годините. От 7 милиарда и половина мегаватт часа през 1972 година до под 2 милиарда сега. Има откази и при домакинствата, и при бизнеса, допълни Павлов. След като започна конфликта в Украина и съответно ние като предприехме това отказване от договора с Газпром. Тогава, естествено, цялата ни инфраструктура, тя е организирана на газа, който е за потреба. Ние нямаме достъп до ЛНЖ терминали. Това, че ние сега доставяме през Гърция, а до година ще доставяме през Гърция, но и с наше участие, не означава, че ние имаме достъп до алтернатива, която да замени тръбния газ. Ние сме в общи линии като една вътрешна страна, като Унгария, като Словакия, като страните, които нямат морска граница и съответно нямат терминали за приемане. Фактически това, че ние участваме в Александрополис 20%, участие с дивиденд. Ние реално нашата инфраструктура организирана и перспективата е беше за тръбен газ. Така че не трябва да приемаме тази разлика в цените между нашия вътрешен пазар с цените на европейския пазар като нещо необичайно. След победите, скандалите в шахмата у нас продължават. Двете федерации, Българска федерация по шахмат и Българска спортна федерация по шахмат, си разменят взаимни обвинения, а Министерството на спорта започва одит. Не се дава право на Българската спортна федерация по шахмат да излъчи отбор. Това заяви пред Евронюс председателят им Милен Василев. Лично аз получих писмо от президента на Европейския шахматен съюз. Там ясно се посочва, че не се дава право на нашата федерация, Българска спортна федерация по шахмат, като ново ръководство, което те припознават като бъдещ партньор, да излъчи отбор, който да ни представлява, който и не представляваше в Будва и стана европейски шампион. Българска федерация по шахмат 2022 отказа да участва в това ръководство, което включваше и двамата представители на световните федерации, поради причината, че за тях те били нелегитимни, те имат лиценз в България, това било незаконно и един вид тях не ги интересуват. От Българската федерация по шахмат обаче са на противоположното мнение. В Добро утро Европа председателят на федерацията Васил Антонов коментира следното. Става опит да бъде отнета една федерация, да бъде поставено ръководство, което беше през последните 5-6 години, в последните 5-6 години, което реално фалира, което направи дългове, при което средствата, които се разходваха, няма отчет за тях. От федерацията възнамеряват да сезират прокуратурата. Какво ще искате от прокуратурата? Ами просто ще изложиме фактите. Тук има покойници, които са показани, че играят. Показани са много шахматисти, които се отказват с декларации, след като разбраха тия неща. Тук е показан гросмайстор Веселин Топалов, който се отказа с декларация. Показан е за техен състезател съпругата на нашия генерален секретар. Една уважавана българска треньорка. На 17 декември Световната федерация по шахмат ще проведе конгрес, на който ще стане ясно коя федерация ще бъде официално лицензирана от българската държава. Променят формата на матурите за седмокласниците и външното оценяване след 4-ти и 10-ти клас. Много повече практически и междупредметни задачи ще има още тази година на изпитите за 10-класниците. А от следващата учебна година за първи път подобен формат за изпит ще се проведе и за децата от 4-ти клас. Това обяви министърът на образованието професор Галин Цоков. Учениците, които в момента са в 5-ти клас, ще бъдат първият випуск, който ще се яви на изцяло нов формат на изпита след 7-ми клас през учебната 2025-2026 година.
повдигнаха обвинение на бившия кмет на Варна Иван Портних за замърсяването на Варненското езеро. От него се търси наказателна отговорност, че е допуснал да бъдат замърсени морските води, което е довело до вреди за околната среда. За това престъпление наказателният кодекс предвижда от 2 до 8 години лишаване от свобода и глоба от 10 до 50 000 лева. Портних е подведен под отговорност и за това, че като длъжностно лице не е положил достатъчно грижи за ръководенето и управлението на възложената му работа, от което е последвала щета в особено големи размери. Наказанието за това престъпление е от 3 до 10 години затвор. Обвинения са повдигнати на още двама души за документна измама в особено големи размери. Предстои избор на изпълнител за втория етап от мащабния проект по реконструкцията на филтърното и помпено стъпало на пречиствателната станция към язовир Ясна Поляна в община Созопол. Това съобщиха от областната управа в Бургас след десетки запитвания и неяснота ще има ли опасност за питейната вода през следващата година. До момента извършеното укрепване е на 64%, а оставащите отпуснати средства от държавата са 20 милиона лева. Ремонтът обаче няма да завърши и през следващата година. Областният управител и изпълнителният директор на български ВИК холдинг обаче успокоиха, че в разгара на сезона Южното Черноморие няма да остане без вода. Водоподаването и към следващия сезон ще бъде осигурено за Южното Черноморие на България, като всъщност има изграден на този етап един байпас при кризисна ситуация, който в момента не работи. При нужда имаме готовност да изградим втори такъв, така че на тази гледна точка аз лично за себе си нямам притеснения, че ще стигне тази апокалиптична ситуация, която в един момент беше абсолютно реално да се случи. Към днешна дата пари има, експертите гарантират водоподаване, независимо от развитието от тук нататък на и по-скоро сроковете за изпълнение на обществената поръчка. И ще се опитаме да поправим грешките при началното задание, така че резултатът да е такъв какъв трябва да бъде. 20 000 компании в Европейския съюз избягват санкциите срещу Русия и изнасят своя продукция за Москва. Това стана ясно по време на посещението на еврокомисаря по финансова стабилност Марейт Магинес у нас. Тя се срещна с премиера Николай Денков и финансовия министър Асен Василев. Има над 20 000 компании и контрагенти, които всъщност участват в избягване на санкциите и доставки на материали към Русия или от Русия. Всички наши проверки до сега, абсолютно категорично, показват, че Лукойл Нефтохим не е нарушил нито един регламент европейски, нито един български закон, нито една митническа разпоредба. The more we sanction, the more there are efforts to circumvent. Колкото повече санкции, толкова по-голяма е вероятността да се избегнат. Трябва да видим къде има проблем и как да се справим. Ще влязат ли България и Румъния в Шенген? Този въпрос отново е на дневен ред, защото започва последното за годината заседание на Съвета по правосъдие и вътрешни работи. В Брюксел ресорните министри от Европейския съюз обсъждат темата за пореден път в опит да преодолеят ветото на две от страните членки – Австрия и Нидерландия. Испанското председателство на Съвета на Европейския съюз започна с надежди, че България и Румъния най-после ще влязат в Шенген. До неговия край обаче остава по-малко от месец, а за сега окончателно решение няма. Днес и утре в Брюксел се провежда последното за годината заседание на министрите по правосъдие и вътрешни работи. В дневния ред е записано, че трябва да обсъдят членството на България и Румъния, но според западни медии изобщо няма да има гласуване по темата. По време на разговорите се очаква Европейската комисия да представи нов анализ за състоянието на Шенген. В интервю за Евронюс България миналия месец еврокомисарят Илияна Иванова припомни, че изпълняваме критериите от 12 години. Тук позицията на комисията е много ясна и категорична, че напълно се подкрепя. Това е не само право, но и задължение на всяка страна членка да бъде част от шенгенското пространство. На последния за 2022 година съвет на министрите на вътрешните работи от Австрия настояха за реформи в Шенген. Ja, ich werde heute gegen
Гласувам против разширяването на Шенген с Румъния и България. Мисля, че е грешно система, която не работи, да се разширява на този етап. Имаме над 100 000 незаконни преминавания на границата в Австрия. От тях 75 000 не са регистрирани. Това не е ли индикация, че системата не работи в момента? Година по-късно позицията остава непроменена. Освен това, Австрия е сред членките, които затегнаха контрола по границите си като мярка срещу нелегалната миграция. А след изборите в Нидерландия миналия месец, приемането на България отново остава под въпрос, докато партията на премиера в оставка Марк Рюте зае третото място по брой гласове, на поста има шанс да го наследи крайно десният противник на Европейския съюз Герд Вилдерс. Зоната за свободно движение е създадена преди близо 40 години и позволява преминаването от една нейна страна членка към друга без гранични проверки, освен ако възникне конкретна заплаха. Всеки ден повече от 3 милиона европейци прекосяват вътрешните граници на Шенген. Само 4 държави от Европейския съюз – България, Ирландия, Кипър и Румъния – все още не са част от безвизовото пространство. И към войната в Близкия изток, Израел обяви, че разширява сухопътната си офанзива към всички части на ивицата Газа. На фона на подновените сражения в анклава след едноседмичното примирие се засилва международният натиск за спиране на бойните действия. Десетки израелски танкове, превозни средства с войници и булдозери са навлезли в южната част на ивицата Газа и са достигнали град Хан Юнис. Десетки израелски танкове навлязоха в южната част на ивицата Газа към град Хан Юнис. Широка сухопътна офанзива, придружена от въздушни нападения. Според израелската армия, близо 200 цели на Хамас са били атакувани от самолети през нощта срещу понеделник. Говорител на Цахал заяви, че някои са били разположени в близост до училища и болници. Няколко часа по-рано Израел публикува списък с 15 цивилни, убити от Хамас и чието тела все още се намират в Газа. Израелските отбранителни сили продължават да участват в сражения с терористите от Хамас, осуетявайки предстоящи атаки срещу нашите сили, нанасяйки удари по оръжени складове и военни комплекси на врага. Нашите сили почти напълно разбиха две бригади на Хамас в Северна Газа и сега са фокусирани върху разрушаването на терористичната машина на Хамас в южната част на анклава. Израелската армия съобщи, че използва сила в района на град Хан Юнис и че танковете навлизат в него. Южната част на Газа от няколко дни е сцена на интензивни боеве между радикалната палестинска групировка и израелските сили. Това е мястото, където според Цахал е базирана крепостта на ислямистското движение и извършителите на атентатите от 7 октомври. Според последен доклад на Министерството на здравеопазването на Хамас, 15 899 души са загубили живота си при израелските бомбардировки. Не знам какво да кажа. Спяхме и не усетихме как бомбите се стовариха върху нас. Къщата на братовчет ми беше зад нашата. Къщата и децата вече ги няма. Не знам кой е жив и кой е починал. Бог да ни е на помощ. Председателят на Международния комитет на Червения кръст Мириана Сполярич пристигна в Газа и заяви, че страданията на цивилното население в анклава са непоносими. Тя призова за безпрепятствено допускане на камионите с хуманитарна помощ в ивицата. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган заяви, че премиерът на Израел Бенямин Нетаняху ще бъде съден като военнопрестъпник заради продължаващата офанзива на Израел в ивицата Газа. Той говори пред делегатите на министерска среща на Организацията за ислямско сътрудничество. Газа винаги ще принадлежи на палестинците, допълни Ердоган. Президентът на Турция нападна остро премиера на Израел, наричайки го военнопрестъпник заради войната в Газа. Обръщайки се към делегатите на министерската среща на върха на Организацията за ислямско сътрудничество в Истанбул, Реджеп Тайип Ердоган каза, че Нетаняху ще бъде съден също като бившия президент на Югославия Слободан Милошевич. Газе, касабо олан! Нетаняху, касапинът на Газа, е не само военнопрестъпник, но определено ще бъде съден като касапин на Газа. Точно както Слободан Милошевич беше съден. Той лично разкри пред камерите, че въпросът не е само Газа или Рамала, а че преследва експанзионистични цели. Следователно, защитата на Газа и Палестина днес означава защита на Мека, Медина, Истанбул, Дамаск, Бейрут, Багдад и други ислямски земи наред с Йерусалим.
Турският лидер призова всички мюсюлмански държави да се обединят срещу агресията на Израел срещу Газа. Ердоган добави, че само, цитирам, 3-5 държави подкрепили Тел-Авив, докато 121 настояват за спиране на военните действия и кръвопролитията. Единственият път към мира, по думите му, е създаването на палестинска държава. Ердоган е убеден, че сегашната структура на ООН няма да донесе мир и поиска промени в Съвета за сигурност, органа, който взема важните решения. Изглежда сега Израел се надпреварва с времето, за да нанесе смъртоносен удар на Хамас, ако това изобщо е възможно, преди да бъде принуден да се съгласи на ново прекратяване на огъня. Но засиленото темпо на операциите може допълнително да ускори този график и да направи още по-големи части от изолираната територия негодни за живот. Снежни бури пречат на работата на много летища в Германия, Нидерландия и Великобритания. Заради снеговалеж, силен вятър и ниски температури бяха отменени стотици полети на летището в Мюнхен. Там има и блокирани българи, които чакат да се приберат в родината си. В Нидерландия и Великобритания също има отменени стотици полети заради лошото време. Синоптиците очакват през днешния ден отслабване на валежите. А цената на златото скочи в понеделник до рекордно високо ниво от 2111 долара за унция, преди да падне до 2064. Настоящата несигурна геополитическа ситуация е изострена от войната между Израел и Хамас и очакванията за намаляване на лихвите повишиха търсенето на благородния метал. Експертите очакват стойността му да остане над 2000 долара през 2024 година. Според скорошно проучване на Световния съвет по златото, почти една четвърт от всички централни банки възнамеряват да увеличат своите златни резерви през следващите 12 месеца. До Коледа остават точно 3 седмици, а в центъра на празничната украса най-често попада елхата. Как да изберем правилната и дали да заложим на естествена или на изкуствена, разказваме сега. С наближаването на празниците мнозина търсят най-доброто коледно дърво, около което да подредят подаръците за своите близки. Специалисти съветват как да направим най-правилния избор. Когато търсите коледно дърво и искате да сте сигурни, че е наред, може да прокарате ръката си по клончетата, за да се убедите, че игличките все още не падат. Друг лесен начин за проверка е да огънете игличките и те ще се върнат в първоначалната си позиция, ако дървото е отсечено наскоро. Коледното дърво трябва да стои далеч от вентилационни системи, телевизори и всички източници на топлина в дома, за да не изсъхне прекалено бързо. А след празниците може да бъде рециклирано. Когато дървото е у дома ви, е най-важно ежедневно да проверявате нивото на водата. Ако то падне под необходимото, дървото изсъхва и рискът от възможен пожар се увеличава. От друга страна, мнозина залагат на изкуствена коледна елха, която в някои случаи има около 10 пъти по-малък въглероден отпечатък от естествената. Неправителствени организации съветват хората, които все пак държат на традицията, да потърсят дърво, което е отгледано без употреба на пестициди в региона, в който живеят. Само на територията на Съединените щати всяка година се продават най-малко 25 милиона коледни елхи. Така се разделяме за тази вечер. За повече новини посетете сайта ни euronews.bg.